Тук голяма работа, бат. Момента. Овец, ето го. Прасе този път да направи кефа. Той е голямо прасе. Стои 200 кила има ли, бе? Стои 200 кила. Ева прасето му да ева. Много голямо. Ева прасето. Голямо прасе. Не пада ли мене? Доле сме гърна. Първето кучета го водиха нето. Не. Откажи си. Аз тук мала. Стои да не е прасе, он и прасе, дето миналата седмица, дето го такова ли. Дето му са стреляли пак. Той много прасе, голямо прасе. Много голямо прасе. Давай да го крачеме. Оня ме лято по-малък вече. Малък ми. Направо голяма работа. Кучетата ги няма. Голяма работа. Да, трябва да дойде 10 дни. Батка, си може да го продиш? Не. Той голямо. Там ще направим Остатък ще направим всичко. Ще го нагласим хубаво за снимки ми апарата, ще я да взем. Аз камерата щях да взема, видеокамерата. Друг път като взема ми няма. Нищо тъй. Пак телефоните ще снимаме. Много голям. Много голям, 200 кила има сигурно. Чули му дух да бъде? Много голям. Близо ли беше? Близо ли беше? Дай сега коментар, тук интернета ще е. Там горе, где-то его там тръгнал. Горе да става такива 9%. Да. Тук и най-накрая вече седеше тъй. И аз тук тъй. Има маса въже иначе.